ви помогна? Здравей, Елена, имам един проблем. Не мога да разбера защо имам такава висока стойност на фактурата, след като вчера проверих, беше 5 лева, днес е вече 50 лева и ме преди, че не съм говорил през това време почти с него. Съгласно ли ви на повече информация, да използваме да ми кажете вашия мобилен номер и от кое се води? Да, значи на Борислав се води, номер е 088888. Благодаря много. В момента това, което виждам по вашата фактура е, че имате разговори, освен към Vivatel. Вие по принцип като тарифен план сте на тънка тарифа, която имате включени минути само към Vivatel. Окей, след като ти го казваш, сигурно е така. Но имате разговори към други номера, не само към Vivatel. Случва ли ви се често да разговаряте с номера извън мрежата на Vivatel, към други международни разговори? Да, много неща ми се случват такива, обаче в интерес на истината не мога да преценя кога и какво ми води тази голямата сметка. Не мога да разбера защо така се получи. Иначе по принцип говориш с чужбина, говори и с Mobiltel, защото имам така линии, които са на Mobiltel, с които си чувам редовно. Ако трябва да бъда честен, някакъв ползвам мобилния интернет. Ами аз мога да ви предложа в този случай месечната ви такса да бъде 40 лева, на злато 180. В този тарифен план, освен минути към Vivatel, тези минути ще ви бъдат към всички мобилни оператори в България и фиксирани и БТК, като съответно ще може да използвате разговорите за като международни разговори към мобилни и стационарни телефони и също мегабайти за интернет. По този начин таксата наистина ще е по-голяма, но ще имате доста повече минути и няма да имате такова потребление. Ясно. Мек ще плащам по-малко. Да, ще плащате по-малко. Ще си говоря колкото си искам. Говорите по-малко. Тук, а за интернет нищо не ви казва. Значи в тази такса, както ви